което се продава като суровина. И накрая, но не на последно място по значение, това е социалната функция, която би трябвало да изпълни общинско лесничейство във връзка с снабдяването на гражданите с дърва на поносими цени. Ако имате информация, е добре тя да стане достояние на Общинския съвет през тази година, какво е положението с снабдяването, колко хора са се възползвали от това да се снабдят с дърва от общинското лесничейство на съответните цени, които ние тук сме приели като част от едно наше решение. И разбира се, кое е наложило факта, вие споменахте в вашето изложение, че добива се извършва от фирмите. Кое е наложило факта да се извършва добив от фирмите, там където е предвидено за добив от частни лица или така наречената тарифа на корен. Това бяха нашите основания, поради които ние повдигнахме този въпрос за състоянието и работата на общинско лесничейство. И както всяка икономическа единица, вие на практика сте едно търговско дружество, макар и не регистрирано по реда на Търговския закон, бизнес план за развитие в следващите години. Това е. Благодаря ви. Благодаря, господин Пашов. Аз предлагам отговорите на поставените въпроси да бъдат дадени след приключване на въпросите, или пък ако предложите на всеки зададен въпрос, отговорът да бъде съответно веднага. Мисля, че е по-добре да изслушам и останалите колеги. Имате думата. Господин Милушев, заповядайте. Благодаря, господин председателстващ. Аз бях много внимателен при изслушването на това за мен един разказ, който може да бъде поставен в учебниците по история, от кога е създадено дружеството, с какви хектари разполага в така най-добра светлина. Вие говорите за численост на вашия екип, но не споменавате колко човека са. Споменахте, че 2011 година са назначени допълнително N брой, аз ще ги спомена 12 човека, лесовъди, които бяха назначени след решение на Общински съвет за опазване точно на тази общинска гора, която беше върната от държавата. Бяха назначени хора, лесовъди, които нямат такова образование, така че не дейте да заблуждавате хората, че има експерти лесовъди. В тези 12 човека има хора, които нямат необходимия ценз и образование, за да бъдат точно те пазителите на тези гори, на общинските гори. Мога само да спомена, че в вашия личен състав в тези лесовъди работят в частни фирми, което е абсолютно недопустимо от закона на Република България. Говорите общи неща. Колко акта бяха съставени от вашата организация за нарушителите, защото споменахте, че има нарушения в околностите на община Самоков, на град Самоков. То не е само около град Самоков. По моя информация, горите в Горни окол, Говедарци, Марица, Гуцъл, да не говорим за Ридол, за Лаго, изчезват и това се вижда с просто око. Вашето извинение, че наредбата не ви позволява да охранявате добре и да съставяте актовете, не е така. Над една година същата тази наредба ви задължава да приемете горите, за да знаете какво охранявате. Същите тези ваши експерти лесовъди трябва да приемат тази гора, за да знаят какво да охраняват. Всъщност какво се получава? От една година вашето предприятие взима определена сума пари от община Самоков за опазване на горите, а вие не сте си направили труда дори да приемете това, което е за опазване в тази община. Говорите за реализация от допълнителни растителни видове. 2,5 тона. Кажете каква сума сте спечелили, колко пари. Говорите също така за разсадника. Ами трябва да ви кажа, че той е в окаяно състояние. Не е извинение това, че сушата, виждате ли, сушата така направи, че съсипа нашия разсадник.
Това не е истина. Разсадника ви се намира близо до река Искър и при една добра организация това може да се, дори да не се споменава. Говорите за социални условия, че подсигурили сте дърва за предстоящия зимен период. Аз мога да ви попитам, вие получихте ли протокол от държавни органи, които ви направиха проверка и какво е констатацията в този протокол? И моля този протокол да бъде предоставен на всички общински съветници и на цялата общинска администрация да се запознаят. Защото в този протокол се упоменава фирма, която добива в терени, определени за добив от населението, фирма, която реже без търг и изнася този дървен материал извън територията на община Самоков. В същия този протокол, който вие се надявам да го предоставите, за ваша грешка са написани местата, за където се возят тези дървени материали. И в последна на моето изказване, последна дума, опазването на горите лично от вас като ръководител, аз лично не съм доволен и затова съм толкова критично и остро настроен към вас. Моето мнение е и на голяма част от населението на община Самоков. Благодаря ви. Благодаря, господин Милушев. Други изказвания? Въпроси? Коментари? Господин Николов, заповядайте. Трябва за изнесения материал и да кажа на колегата Милушев, че не всичко започва от мен и от него. И нека да бъде отбор така, че да повече да слуша история. Тая история не е съвсем история, защото се касае за малко години. Аз съм този, който е внесъл докладната записка за това общинско местничество. Тогава, когато общинските гори се търкаляха по улицата и нямаше кой да се наведе да ги вземе. В момента, в сигурно 150 общини в България, общинските гори се търкалят по улицата. И никой не желая да се наведе да ги вземе. За ефективност, ако говорим, един човек какво носи, има предприятие в Самоков с по 300 души и правят около 3 милиона годишен обем. Имаме едно предприятие с 20 души, което прави 1,5 милиона и повече от половината е печалба. И за мое щастие това е общинско предприятие. И най-големият доход, който ще получи общината, ще го получава оттам. При положение, че ако са разрешени по лесоустройствен проект 30 000 кубика годишно, ние добиваме с 10 по-малко. Тоест гората се увеличава. Не съм доволен от опазването и аз. Но большинството от вас, които присъствате тук, знаете каква вакханалия беше преди 3 години. 4. Продължение на години. По 75-100 каруци 2 пъти в седмицата влизаха в гората. Какъв ужас беше? Имаме щастието и нещастието, гората да е на границата на двора ни. Защото Рида, приятелю, е на границата на двора ти. Ама за съжаление е на границата на двора и на още 300 души, които живеят вътре в гората. В момента. Има проблеми с опазването. Най-големият проблем през тия години, иска да ви кажа, че беше държавата. Държавата, която и тогава, и вчера, и днеска е против съществуването на общинските гори, против съществуването на общинските лесничейства, не ги признаваше от нашите лесничеи за лесничеи. Игрите продължават. Нашето щастие е, че най-бонитетната гора, най-добрата гора, може би срещу всички общински лесничейства, да не кажа и всички държавни лесничейства, е общинската гора в Самоков. И да дам един отговор аз на един въпрос, който също ме болеше главата дълги години. Абе как така ще продавам трупи, всички сме учили икономика, знам, че не се печели от суровината, печели се от преработката. Ама как преработен материал от общинското лесничейство ще бъде по-евтин от преработения краден материал, който виждате на Софийското околовръстно шосе и в редица други обекти? Никога не може един законно добит материал да бъде по-евтин от крадения. За съжаление, това не зависи нито от кмета, нито от нашия директор. Един голем кусор има ръководството на това общинско лесничество през тези години и то е усвояването на пари от европейските фондове. Години наред държавата връщаше такива пари. Министър на горите лично ми е казал, дайте проекти. Ние можеше с тия проекти да се решим основния проблем, състоянието на пътищата.
да си залесиме пожарите, да си залесиме пустеещите земи в горите. В България, да говоря, в света, няма такива показатели 4% от територията на една гора, общинска, наречена в момента, да бъде лесопригодна. В Алпите е 17-18%. И да не говоря, в някои райони е 99%. Аз казвам така, имам едно добро предприятие общинско. И да бъдем така добри, а пък като чух идеи да стане търговско дружество. Да биде по търговския закон. С 300 зора държавата, с 300 шикалкавани ни дава малка възможност да печелим от нещо и ние да си го дадеме пак там, да го направим търговско дружество, да отчисляваме печалби, да отчисляваме по нормативи, и тук има по-големи икономисти от мен, знаят какво значи това и какво ще получим от този приход. От тази гора, създавана от нашите прадеди, общината какво ще получи? Жълти стотинки. А сега нека да се види, да се направи една екстраполация, да се види като цифра, като пари, като брой. На кое място Господин Николов, времето ви изтича. Благодаря. Благодаря ви и аз. Господин Милушев, за реплика, не за коментар. Да, по повод това, че беше споменато моето име в изказването на господин Николов, аз също съм съгласен, че земята, която ни е дадена и е стопанисвана от нашите прадеди, но не съм съгласен, че трябва така лесно да се прехосва и точно моето обращение беше към лошото управление, според мен, на общинско горско лесничейство. Прав сте за каруците, че са спрени, но това не позволява да се разрешава на фирми съзнанието на ръководството на общинско предприятие да изсичат гори, които са предназначени за населението, пък да си карват извън община Самоков. Колкото до търговското дружество, ако се направи такова търговско дружество, то ще бъде също с 100% общинско участие, така че не дайте да заблуждавате хората, че когато е търговско дружество, парите ще отидат в държавата. Благодаря ви. Благодаря, господин Милушев. Мисля, че се превръща вече малко в диалог. Има Николов. Абсолютно не е вярно. Общинското предприятие дава безкрайно много предимства за общината. Търговското дружество. Минаваме по друга схема, тук пак казвам, има и главни счетоводители, има специалисти, могат да станат и да кажат дали е добро това за общината. Аз, господин Милушев, ви приветствам за вашата загриженост за опазване на горите. Тя е и моя, тя е и на всички, които сме тук. По никой няма право, нито тия с камионите, нито с тия с каруците. Защото нашите братя цигани казват, ние крадеме с каруци и сме престъпници, вие крадете с камиони и сте добри. Може и те да имат право. Не става въпрос за това. И аз пак ще повторя. Тая възможност да имаме ние общинско предприятие и възможности да съхраняваме тия гори и общината да печели от тях и да печели най-много от всички приходоносни пера, ние сами да си я заровиме, не искам и да отидем в една друга схема 20-10, която дано не е така, жителите си говорят, нали? Държавните горски стопанства. Господин Николов, ориентира се към приключване. Уважаеми колеги, извинете за нарушения регламент, но все пак всичко това, което каза господин бившия кмет на община Самоков, са поучителни факти, неща, не само истории и факти, за това си позволих да го изслушаме по-дълго. Има думата господин Георгиев. Уважаеми колеги и общински съветници, аз мислех да взема накрая думата, но